Здравейте и добре дошли в моя канал Вкусовете на деня. Днес ще приготвя нещо, което цялото семейство обожава. Картофи със свинско по-френски. Това е едно ястие, което съчетава невероятен вкус и се приготвя много лесно и бързо. Може да го използвате както за обяд, така и за вечеря и събира всички около масата. Абонирайте се за моят канал за още вкусни преживявания и не забравяйте да натиснете камбанката отдолу. А сега, хайде да започваме. Започваме с месото, любимото ми свинско контрафиле. Приготвил съм едно парче, което е около 550 грама. Първо трябва да го нарежа на сравнително тънки пържоли. Пържолите са нарязани и сега следва процеса, в който ще трябва малко да ги начукам, защото колкото и да се опитвам да станат тънки, няма как да се получи. За целта аз ще използвам една турбичка и чук за пържоли. Като тук целта е пържолите да станат още по-тънки. Вземам с тавата, в която ще пека, както обикновено. Слагам хартия за печене и пържолите, които са начукани, направо ги нареждам вътре в тавата. Следващата пържола и действието се повтаря така, докато се покрие цялото дъно на тавата. Както виждате, месото съвсем леко се застъпва, така че идеята е да няма празно отдолу и да се вижда дъното на тавата. След като наредих всичкото месо в тавата, ще сложа малко солчица и малко черно пиперче. Малко сол и малко черно пиперче. Приготвил съм около 200 грама кашкавал, който ще настържа. Част от кашкавала ще използвам за сместа, която ще приготвя. Останалата част ще сложа отгоре за запичането. Следващата стъпка е да приготвя сместа, с която ще намажа пържолите. За целта вземам една супена лъжица заквасена сметана. Към нея ще добавя майонеза. Първо ще поразбъркам малко сместа. Ще сложа малко вода, за да се поразреди сместа, като не трябва нито да е много течна, нито да е много гъста. Би трябвало да се получи нещо подобно. И сега за финал ще взема малко от кашкавала, който по-рано настъргах, и ще го добавя вътре. Сместа е готова и ще изсипя половината върху пържолите. Останалата половина ще я запазя за по-нататък. Сега съвсем така внимателно разнасям върху всичките пържоли. Следващата стъпка е да нарежа лукът на кръгчета. Лукът е готов и е време да го наредя отгоре върху месото. Вземам месото и кръгчетата ги слагам отгоре.
Когато наредите лукът, ястието трябва да изглежда долу-горе по този начин. Следващата стъпка е да нарежа отново картофите на кръгчета и да ги сложа върху лукът. Приготвил съм около 800 грама картофи, които предварително съм обелил. Режа ги на кръгчета. Картофите вече са готови. Следващата стъпка е да ги наредя върху лука. Редя картофите върху лука, като съвсем леко ги застъпвам. Докато редя картофите, ще използвам възможността да ви напомня, ако все още не сте се абонирали за нашия канал, може да го направите. Също така натиснете камбанката, за да получавате известия с всички нови рецепти. Преди да сложа сместа върху първият ред картофи, малко ще ги посоля. И сега ще сложа смес. И ще я разстеля върху всички картофи. След това ще премина към втори ред картофи. Наредих втори ред картофи и останалата смес просто ще я сложа отгоре. Всичко вече е готово. Фурната е загрята на 180 градуса и слагам картофите с свинско по-френски да се изпекат. Мина около 1 час. Време е да сложа кашкавала отгоре и след това ще върна обратно картофите с свинско по-френски в фурната, за да може кашкавала да се запече и да хване хубава златиста коричка. Слагам хубавичко кашкавал. Запеках кашкавала за около 15 на минути и вечерята вече е готова. Много добре се комбинира с зелена салата или салата домати и краставици. Ако картофите с свинско по-френски са ви харесали, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да получавате известия винаги, когато публикуваме нови рецепти.